Здравейте! Тук е Рос и сега ще ви направя ревю на тази кукла Дейзи Поп от Fashionistas 2016 с номер 48 и закръглено тяло. Ето как изглежда тя. Нейният тон на кожата е малко тъмен и тя има зелени очи с бледорозово червило и веждите й са кафяви. Косата й е розова и вързана малко отзад, но също така изпусната с бритон. И тя носи ето тези розови очила, които са като кръгчета. Нейната рокля е черна с много маргаритки по нея. И също така има тази вълниста бяла яка. Ето как изглеждат и нейните обувки. Те са нещо като маратонки стокчета. В този ярко-розов цвят. Ръцете й са в изправена позиция ето така и могат да се движат нагоре, надолу и настрани. Краката също. И има движение в главата. Ето как изглежда и нейната кутия. Фонът е черен на маргаритки, които са бели. Отстрани пише Fashionistas с жълт цвят, а отдолу е логото и са показани още две кукли, също така и нея и препоръчителната възраст. Отгоре пише нейният номер 48. Отзад на кутията, тъй като това вече са втора серия, която излиза от новите Barbie Fashionistas, вече има таблица, която показва дали куклата е нормална, ниска, закръглена или висока и е отбелязано мястото на закръглена. И ето как изглеждат новите, които тепърва ще излизат. Някои от тях вече са излязли и се надявам да си взема ето тези двете, този мъж и тази нисичка кукла. И някои други ми харесват, но желанието ми е за ето тези двете. Но ще видим какво ще се случи през новата година. Искам също така да ви пожелая честита нова година, здраве, късмет и да правите това, което обичате и много сбъднати желания. Това от мен за сега. Гледайте и другите ми ревюта на кукли и харесайте, коментирайте и се абонирайте за мен.